По-добре късно, отколкото никога са казали хората. И това леко ми уби кефа. Сега признавам си. И това е, че аз предпочитам Наталия пред по-голямата част от племето. Както и навсякъде, те са доста скептични към коалиции, към стратегии, но много харесват предаването Traitors. Доста хора харесват предаването Traitors. Никой не го е оплюл, как не ги е срам, така да правят, да шушнат, да правят стратегии, а в другите игри стратегиите са нещо лошо. Двойни стандарти, типично за нас. Здравейте и добре дошли обратно в моя канал за тези, които за първи път попадат на моя видео. Казвам се Виктория, занимавам се с създаване на съдържание, студентка съм и отскоро развивам моя YouTube канал, за който много бих се радвала да се абонирате, да харесате това видео и някое друго видео, което ви харесва. Каналът ми се състои главно от влогове, видеа на различни тематики и вече последните няколко видеа и последните 6 седмици си имам една ежеседмична традиция и това е да обсъждам любимите ми реалити предавания. Като тази седмица, макар и с леко закъснение, не отстъпваме от традицията. По-добре късно, отколкото никога са казали хората. Така че, естествено, първа стъпка. Правим си едно готино кафенце в готина чашка. Моята е есена с цикла. Втора стъпка. Харесвате това видео и се абонирате за канала ми. Трето, ако не сте гледали предаванията, от сега ви казвам, спрете видеото. Шегувам се или пък не. Защото тук ще казвам спойлери за много предавания. Ще ви изброя след малко кои са и ако не сте ги гледали и искате да ги гледате, ви съветвам по-скоро да преминете към моето видео малко по-късно, понеже това е spoiler free zone и ще си кажем доста спойлери за предаванията. Днес ще обсъждаме като за последно Диви и красиви, иначе си продължаваме с Ергена любов в рая, с Игри на волята и новите допълнения тази седмица са Traitors, Игра на предатели и Big Brother. Така че за останалите вече в това видео, надявам се да ви хареса, настанете се удобно и нека започваме! В това видео ще обсъждам предаванията и това какво се е случило в седмицата от 15 до 21. Няма да обсъждам какво се е случило тази седмица, макар че това видео се очаква да го кача в може би сряда или четвъртък, по-скоро четвъртък. И вече доста от следващата седмица ще е изминала, но ми стискайте палци, че другата седмица ще си кача и обработя видеото на време, за да мога да обсъдя и тази седмица, която в момента тече. И ще се постарая да има минимално спойлери от тази седмица, която тече в момента. Първото предаване, което ще коментирам е, може би за най-краткия ми коментар, и това е за Big Brother. Да, изненадващо Big Brother. И коментарът ми към него е, че няма да го коментирам. Нали, шегата на страна, Big Brother е доста нашумяло предаване, което аз винаги съм гледала с интерес, и VIP Brother, и Big Brother миналата година. Гледала съм и старите сезони на Big Brother, обаче тази година нещо не ме грабва, което за мен е много трудно. Дори Ергена и всякакви такива предавания им давам шанс. Обаче тук на Big Brother не ми беше интересно, хората не ми бяха интересни, нищо лично към тях, но просто на мен като зрител не ми хареса началото на Big Brother и с доста мъка го изгледах, така че коментара ми за Big Brother е, че няма да имам коментар и за жалост, нали, ако някой иска коментар на Big Brother, аз няма да го коментирам в следващите видеа, понеже няма да го следя, нямам интерес да го следя и затова искам да ви направя такова представяне, че няма да коментирам този сезон на Big Brother и за мое добро, според мен, понеже
следенето на реалити предаванията си е full-time job. Но другите предавания ми се струват една идея по-интересни и повече мога да коментирам там. Следващото ново допълнение, имам коренно различно мнение за него и това е Traitors, игра на предатели. Първо да предупредя, не съм гледала абсолютно нито един чужд сезон на Traitors до преди нашия Traitors. Знаех само концепцията, аз съм голям фен на играта Мафия върху лак, играла съм я като дете и ми беше доста интересно да видя какво всъщност ще направят с това предаване. И ми е още по-интересно, понеже е с известни личности, защото вече тези неизвестни, които доста от тях вече ги знаем, било то от TikTok и така нататък, вече не са ми толкова интересни, да ми се появяват едни и същи лица. По-добре тези хора да са известни с нещо и би ми било много интересно. Именно за това връщам се малко и на предното предаване. Винаги съм предпочитала VIP Brother пред Big Brother, така че 10 точки от мен, че е с известни личности, понеже не знам дали би се получило толкова готин ефект с хора от кастинг. Но на мен ще ми бъде доста интересно да видя. За тези, които не знаят какво е Traitors, Traitors е точно жива игра на мафия. Ако не сте играли мафия, това е съдбата, в случая продукцията, определя убийци, в случая предатели, и останалите хора в мафия са селяни, а в Traitors са праведни. И всяка вечер предателите убиват някой праведен. И праведните се консултират помежду си кой всъщност е предател. В Traitors се играят различни игри, които можеш отново да следиш поведението, и накрая на всеки епизод има една кръгла маса, където там праведните се опитват да изгонят предател, но нещо в случая не им се получава. Мен първоначално, като си пуснах първи епизод, признавам си, леко се разочаровах, понеже, както казах, не съм гледала абсолютно нито един чужд сезон на Traitors. И се разочаровах, че ние като зрители разбираме всъщност кои са предателите. И това леко ми уби кефа. Сега признавам си, първоначално кефа ми доста се уби, понеже аз очаквах и аз като зрител да разкривам кой е предател. И си мислех, че няма да ми е интересно това предаване, понеже какво ще му коментирам, какво ще му гледам, аз вече като ги знам кои са предателите, нищо друго не ме интересува. Напротив, дадох шанс, изгледах първи епизод до край. Леко, нали, яд ме беше, че знаех кои са предателите, обаче след втория епизод, всичките тези стратегии, които се случват, и въпреки, че знаеш кой е предател, ти ги гледаш как те са като света, вода не напита. Все едно въобще не са предатели. И аз съм просто вау. Вау и много готино. Ще коментирам първи и втори епизод. Доколкото разбрах, ще има само по един епизод седмично, което е доста кофти, понеже забравяме, понеже сега ни е най-важното да помним какво се е случило в реалити предаванията. Може би и затова ни дадоха толкова дълго интро на всеки епизод, какво се е случило предния епизод, понеже сме забравили, но точно на най-интересното, нали, прекъсват на конклавът. Това е събирането между предателите. Предателите този сезон са Даниел Бачовски, Невена Бузукова-Неве и Георги неговата фамилия не я знам. Георги от Игри на волята и впоследствие от къща на инфлуенсърите, но аз го знам най-началното от Игри на волята. Което е доста интересен и за някой доста предвидим избор на предатели, най-вече за Георги. Когато видях Георги, че ще участва, защото те представиха кои ще са ни участниците, още преди да започне предаването. Когато видях, че Георги ще участва в шоуто си, казах, този го гласят за предател.
Точка. Понеже той има типичния образ на стратега, този, който има много добра социална игра, много добре се справя в коалиции. Това го видяхме в Игри на волята, това го видяхме в Къщата на инфлуенсърите, така че той беше перфектният за предател и малко това също леко ми постави горчив вкус в устата, понеже познах. Аз в такова предаване не обичам да познавам. Искам да ми е по-загадъчно и по-готино. За Неве много добър избор за предател. Аз лично се кефа как се справя, за разлика от Дани Бачовски, който пък го играе шоу предателя, който иска да направи шоу. Но аз какъвто съм практик, не искам шоу. Аз ако бях предател, нямаше да искам шоу. Исках просто така праволинейно, по модел да си правя това, което трябва, за да остана по-напред. Не да правя шоу и да правя фойерверки. Обаче Бачовски аз го възприемам като един шоумен. Сега няма какво да се кривим душата. Но аз като човек прагматик, човек практик, този вариант мене не би ме устройвало, ако аз съм предател вътре в тази игра. И по-интересно ще е подхода на Неве и може би, не знам, на Георги, така практично да си гониш хората, да се самоизяждат отвътре и така нататък. Та, миналата седмица убиха за мен също доста добър избор за предател и това е Иван Юруков. Може би защото изглежда много мистериозен, не знам доколко се е общувал с хората, но и беше абсолютно логично да го убият, понеже той се усъмни в Бачовски. А Бачовски така леко егоистично вика, че нали, него ще го наклепат, а те половината тогава обвиняваха Невена за предател, но тя се измъкна. Малко не съм съгласна с начина, нали, с тези писма. Не знам дали ги има в останалите сезони на Traitors, но тези писма мога и аз да извикам. Ама имам писмо. Ходи, доказвай, че имаш ти писмо. Така че умна постъпка, но така прожекторите падат върху теб, което не е добре за предател. Прожекторите да падат върху теб. И вече следващите седмици се подклажда едно напрежение между Бачовски и Неве, което ще е доста интересно и според мен Георги няма да е на нито едната, нито на другата страна. Той ще си дърпа напред и по-скоро ще отиде на страната на Бачовски, защото Бачовски по-лесно може да го елиминира, понеже Неве и Георги нямат големи разногласия, докато той с Бачовски има. И би било доста интересно, ако така се случи. Накрая Жорката фалшиво ще се присламчи към Бачовски и нали, да елиминират Неве. И следващата стъпка е просто Георги да елиминира Бачовски, понеже той ще се улиса в собственото си шоу и хората ще започнат лека по лека да го подозират и да го разкрият съответно. Имена се хвърлят много, безпочвени. Виждам колко е объркана групата, понеже чуват едно име и те виждат, ама той погледна така, ама тя не се усмихна, ама тя не се радваше. И се захващат като кукичка, не знам, няма критично мислене толкова много. Всички са толкова объркани и толкова не знаят какво се случва, че никой не осъзнава, че там всички са пред камери, всички са притеснени, има напрежение, суматоха. Дори и ти да не си предател, пак ще се държиш притеснено и странно. Да, това са камери, това е предаване, ти не си в къщи пред телевизора. И всеки се държи по различен начин.
Боби Лазаров би бил много добър избор за предател. Щеше много да ме изкефи, ако го бяха избрали. Според мен предатели трябваше да са хора, които въобще не ги свързват с стратегии, въобще не ги свързват с такива безскрупулни действия, каквито правят предателите. Ето и именно мисля, че групата действа с тази обратна психология към тях, понеже сега нека не забравяме, че има доста стратези в това предаване, които са се доказали като стратези. Двамата, той си тръгна единия от острова на 100 гривни, остана Мая. Мая там ги плетеше и ги въртеше на малкото си пръстче. Георги е стратег. Много хора, които биха били много добри предатели. И аз лично като продукция не бих избрала тях, но те избраха Георги. И може би групата не се фокусира върху тези конкретни предатели, които шансът е да са и просто да ви забаламосват е 80-90%, а те се фокусират върху хората, които нямат абсолютно нищо общо с това да са предатели. Нали? Изглеждат супер благи и мили хора, не че другите не са мили, но такива, които са с открити карти, не влизат в стратегии, не влизат в коалициите, но тях е Боби Лазаров. Аз този човек само го свързвам с една усмивка, с едно лъчезарно излъчване. Мирела пък е малка, емоционална, усмихната, тя и в игрите беше такава и тя не биха свързала с ролята на предател. Същото и с Силвия. Силвия пък е доста почтенна и показва много и не показва такив тип качества, каквито един предател може да прави. И това би било много готино такива хора да са предатели всъщност. Но вече дали ще се справят, вече не мога да ви кажа, понеже зависи от човека колко добре може да лъже. За следващата седмица, която аз вече знам и познах между другото, кого са убили, Силвия, това беше изключително логично. Ако бяха убили Гъмов, нямаше добре да се развие играта, но това ще го обсъждаме другата седмица. И това е и не знам къде става по-горещо, на кръглата маса или на конклава, понеже напрежението на този конклав се реже с нож. Постоянно ни нападки, ни имена, така че ще ми бъде доста интересно да продължа да гледам това предаване. Продължаваме с следващото предаване, което си е класика в моите видеа за коментиране на реалити предавания и това е Диви и красиви. Диви и красиви вече приключи. Имаме си победители и днес обявявам последен коментар за финала на Диви и красиви, понеже не мисля, че има много смисъл да коментирам епизодите преди финала, знаейки какво се случва на финала. Финала като цяло беше леко изсмукан от пръстите. Всички бяха много притеснени. Маги беше много притеснена. Участниците бяха много притеснени. Тези, които се бореха за победа и тези, които не се. Всички бяха супер притеснени и всичко беше доста неловко. Но разбирам, има публика, но все пак нека не забравяме, че финала е на запис. Което беше негатив за нас като зрители, а за тях като хора е било позитив сигурно, защото са можели да изрежат някой момент, но при условие, че ние като зрители гласуваме коя двойка да спечели, ти да обявяваш победителя една вечер преди да се излъчи, не е много окей, понеже ние не знаехме, предполагахме, но не знаехме, че всъщност Ренета и Асен не са заедно отвън, не се знаеше, потвърдиха го на финала. За мен това беше очаквано и типична развръзка за тяхната сюжетна линия. Предполагах, че така ще се случи.
И нека обсъдим вече двете официални двойки, Ники и Джулия и Стефан и Ванеса. Допреди финала аз бях твърдо за Джулия и Николай. Много ги харесвах като двойка, много ми бяха сладки, да, имаха си перипети, имаха си проблеми, но много са ми сладки, много готино изглеждат заедно и много готино се държат един към друг. Обаче на финала нещата бяха доста напудрени, много неловко седяха и това може да е следствие от две неща. Първо, за жалост да не е така, те въобще да не са заедно в момента и само да ни замажат погледа, надявам се да не е така, понеже това е първото нещо, което ми изниква в ума. Пък, втория вариант е толкова да не си показват близостта и да са толкова притеснени, че наистина да не знаят какво да правят. Надявам се да е това. Докато Стефан и Ванеса ми бяха много по-естествени в отношенията си и много по-естествено седяха, дали от това, че Стефан има опит пред камери и пред публика, но и Ванеса имаше добри включвания, така че аз на финала си промених мнението, понеже естествено на първо четене ми дойде това, че Ники и Джули въобще не са заедно в момента, но абсолютно се надявам да не е така и да са си заедно и да си отидат в Бали и да си живеят дълго и щастливо като двойка. Също пожелавам и на Ванеса и Стефан, защото колкото и да не очакваш, наистина има двойки, поне една. Надяваме се да са две. От това предаване наистина слагам се ръка на сърцето, че аз не очаквах да има двойки след това предаване. Много съм скептична към тези предавания и към търсенето на любов там като цяло. Заговорим ли за любов, преминаваме на второто любовно предаване за този епизод и това е Ергената любов в рая. Там имаме промяна, вече се дават по 5 епизода на Ергена, не по 3, което е лек негатив според мен, понеже, както ви казах, тези 3 епизода главно показват какво се случва в един ден, а пък за 5 епизода се показва какво се случва в 2 дни. И е доста пълнеж. Пълнеж, леко ненужен пълнеж. Но хайлайтите, които мога да откроя от тази седмица са естествено последната бомба в последния епизод от седмицата, влизането на близнаците, Стефан и Атанас. Преди това в понеделник и във вторник влязоха още 2 момичета, Хени и Симона. Симона, която си тръгна за жалост, понеже почти ние не я опознахме като личност. Очаквано, нали? Нова, не може да се впише и следователно я гонят. Иначе влизането на близнаците предизвика доста голям фурор в къщата и интереса в реакцията на мъжете е не, че да започнат да се показват защо те са по-добри, а започнаха да хулят жените, защо всъщност близнаци са им направили впечатление. Сега, нека не се лъжем. Няма жена, почти няма жена, която да не ги хареса тези близнаци. Дори и пред телевизора. Готини момчета, високи момчета, с добър външен вид, добро облекло, добро държание за сега. Ще видим мисълта им как е, понеже тази седмица малко изоставам с епизодите и не знам всъщност какво се случва покрай тях. Но ще видим и как разсъждават и би ми било доста интересно да видя към коя ще се насочи всеки близнак съответно. Така че, мъжете, техните реакции ми бяха така доста по-интересни, отколкото всъщност това как ще се развият персонажите на близнаците.
понеже има много мъже, които доста се жегнаха от тяхното присъствие на новите момчета. Петър се ядоса, Джан, Микеле. Аз миналата седмица го похвалих, сега се отдръпвам от думите си, отричам се от тях. Поведението му не е окей за една жена. Бях видяла едни неща от тази седмица, които ще ги коментирам в следващото видео, които са скандални, меко казано скандални. Поведението му е доста териториално, обсебващо може би. Сигурно има жени, които харесват такъв тип поведение, но вече сме много по-малко. Но вече са много по-малко. И само това, че тя е казала приятно ми е, а не приятно ни е, това да създаде един скандал е меко казано странно. И ти да се ядосаш и да повтиш и да се правиш на мъж е много по-лошо от това, че тя е казала приятно ми е. Другия хайлайт на седмицата е масата, която теглят карти, отговарят се на въпросите и там доста така се нажежи обстановката, особено покрай Ана Шермейн, Натали и Габи, понеже Натали в случая съм на нейна страна, понеже Ана Шермейн не е най-естествена красавица сега, нека не се лъжем. И носът е наистина много малък и много чип. И наистина ми би било интересно дали е станало това нещо отведнъж. И тя веднага, Ана Шермейн, го удари на злоба, го удари на коментари, как може, ти ми се подиграваш по този начин, което е нелепо. Нелепо и ненужно. Габи просто е в позиция да защитава приятелката, така че за това смятам, че и тя напада толкова активно Натали. Също, което ми направи впечатление след тази маса и по време на нея е казуса, който се появи в две от двойките. Това дали има близост означава дали има интерес и прибързаната близост. Аз като жена в случая съм на мнението на жените, че жените трябва да решим кога започва близостта, дали ще допуснем близост, а не мъжа да ме припира и да ми казва айде, време е, така нататък. Не, аз ще реша дали е време. Не ти, аз ще реша. И това се случва в две от двойките. Това са Филипа и Йовица и Петър и Криси. Така доста настоятелни, доста желаещи близост, докато техните половинки искат да го карат по-полека, да не прибързат с близостта. Нека не забравяме, повтарям се, че ние сме гледали горе-долу 5-6 дена от този ерген, откакто те са влезли. Те не са като Емили, за да нямат проблем така с близост и всички тези работи, но повечето жени имаме проблем с това и аз бих била на абсолютно същото мнение като на момичетата. Близостта, кога я има, решавам аз. И това, че нямаме физическа близост, не означава, че нямам интерес към теб. Това пък се получи при Петър и Криси. Петър каза, ма ти не ми показваш по никакъв начин, че имаш интерес. Това, че тя е по-интровертна, се личи, но според мен, доколкото чувам, тя има интерес към него и той явно не вярва на празни думи, но само факта, че водят такива разговори, че постоянно са заедно, това означава, че интерес има, поне според мен.
И също за завършек на Ергена любов в рая, ситуацията с Емили и Валентин Ивайло, която беше меко казано скандална, меко казано унизителна, дори за Емили. Стана ми жал. Хора, наистина ми стана жал за нея тогава. Понеже никоя жена, каквато и да е жена, не заслужава да й се предложи бизнес план да народи 12 деца, да отиде в Германия, да живее на социални помощи и да снимат порно. И за това да си изкарват парите. Сега не знам миналото на Емили, каква е била, защо е била, но каквато и да е, ти като мъж да й предлагаш това бъдеще, дори на шега. Това е тъпа шега. Това са от тия тъпите шеги, които не са смешни всъщност. И цялата ситуация, както каза един велик Ерген, ситуацията не е хумористична. И преди това каза майката на един друг Ерген, абсолютно същото. Ситуацията не е хумористична. Това не трябва да се приема като шега. Това си беше, според мен си беше абсолютно сериозен, което е още по-плашещо. Ти сериозно да мислиш такива неща за жена до теб, каквито отношения да имате, за мен е грозно. Грозно от страна на един мъж. И последно, естествено, да не си забравим кафето, последно, но не и по важност със сигурност, обсъждаме, може би за мен най-интересното предаване, и това е Игри на волята с почти ежедневните епизоди. Тази седмица нямаше епизод в неделя, имаше епизод само от понеделник до събота и се случиха доста интересни неща. Териториите се размениха отново, лечителите отидоха на реката, завоевателите отидоха на стопанството и феномените отидоха на резиденция. И нека започнем племе по племе, така да ги разнищвам, като започна с феномените. Аз имам тук аз тук имам мнение, и то доста непопулярно мнение. И това е, че аз предпочитам Наталия пред по-голямата част от племето. Да. На мен Наталия не ме дразни. Наталия се справя много по-добре от някои по-млади от нея. Факт. Много по-добре се справя от Александра от жълтите, много по-добре се справя понякога от Моника от зелените, много по-добре се справя дори понякога от Гордиенко. Защото Наталия смяна не си поиска. А Гордиенко урева смените. В последната териториална мисля, че имаше 2 или 3 смени. Нека коментирам поведението на Наталия, защото Наталия, според мен, тя само играе, нали, на тралала и че такова. Тя, според мен, е доста интелигентна жена. Много добре знае къде, кога и как да се държи и с кого да се държи по този начин, понеже тя вижда, че те й се дразнят и тя продължава. И скандала на масата, който беше, където едва ли не другарски съд, защо Наталия не поиска смяна в играта. И тя каза, добре, другия път ще поискам смяна. И те, ама не. Какво не. Ви постоянно я разстрелвате. Ама ти защо не поиска смяна? И тя като каже ми, добре, ще поискам смяна, ти се, не, сега никой не е казал, че трябва да искаш смяна. Напротив, вие казахте, че въпреки, че тя мина трасето, по-бавно, но го мина, има хора, които не минаха това трасе. И те казват, ма защо не поиска смяна, защо се прави неинтересна сега. Много нелогично от тяхна страна. И Наталия реагира изключително логично. И аз така ще да реагирам. И аз ще да кажа, добре, щом искате смяна, утре ще направим смяна. И аз така бих казала, за да има, и то все има недоволни от страна на Наталия. Спечели си Наталия,
не си я спечели. Мина ли си Наталия елиминационната битка? Мина си Наталия елиминационната битка. Ходи ли по постове без смени? Минава си постовете без смени. Какво друго му трябва повече на един играч, за да е добър играч и за да ни я номинират? Те просто се дразнят, понеже тя не е толкова озлобена в играта и не е толкова вътре в играта. Типичен пример за такива хора са Ръждавичка и Гордиенко. Те са прекалено нахъсани, прекалено и те леко внесоха това настроение в племето. Племето си беше много окей допреди Ръждавичка да се появи, чисто като ментална ситуация, всички си бяха много усмихнати, много забавни, обаче тя започна, ама вие как може да се примирявате от второ място, как ни ви е срам и така нататък, което нахъса племето, което е окей за игрите, но не е добре за извън игрите. А Наталия не е толкова нахъсана като нея и те затова и се дразнят, защото се пренесе едно такова нахъсано настроение на племето. Мен Алекс чисто повече ме дразни и Ръждавичка и Гордиенко повече ме дразнят, отколкото Наталия. Факт. Но любимеца ми от сините Калин, според мен това момче ще стигне много далеч. Много добре се справя и изглежда много възпитано и то е едно от малкото, заедно с това другото ново момче Траян. Те така доста добре се държат с Наталия, доста добре се държат като цяло, така че заслужават да стигнат по-напред. В племето на завоевателите нещата са доста разединени и може би интересни, отколкото при феномените. Там си има една главна коалиция и няколко пешки, обаче доста кофти от страна на главната коалиция, която е новопристигналия Георги, с двете момичета Теодора и Десислава и новия блатен, който пристигна в племето на жълтите, Мирослав. Доста долно имам предвид и нечестно от страна към Ивайло, понеже те въобще не са му казали, че няма да играят с него. За мен това е кофти ход. И просто сега, като отидат на съвет, на първия възможен съвет, на който ще отидат, те ще го номинират и това ще е много кофти. Аз Ивайло доста го харесвам като играч, като поведение. Смятам там, че другите са в грешка. Особено Тянко и Александра. Гери вече не е част от предаването, но и нейното поведение така ми беше доста не окей. Но много кофти за играта на Ивайло беше отиването на Димитър в блатото. Наистина много незаслужено и мен от това, от този ход нататък, тази коалиция ми направи много лошо впечатление, защото наистина поставиха Мирослава в кофти ситуация да трябва да прати някой, нали, за да се спаси себе си, да прати някой от номинираните, някой от неноминираните на блатото, за да се спаси себе си. Това беше наистина кофти ситуация, но макар че има толкова много шансове да се спасиш, дори да не отидеш на битка, особено Ивайло като беше капитан и ако беше изпратил някой от слабите, според мен Ивайло като един мъж щеше да спаси Мирослав като номиниран. То даже така и стана. Ивайло си спечели капитанската битка и вместо да спаси Тянко, можеше да спаси Мирослав, ако беше изпратил някой слаб на блатото. И така всички щяха да са чисти, но той реши да бъде сейф в играта, което от към стратегическа гледна точка е окей, но от към чисто морална не е добре, понеже аз съм на кантара. За мен трябва да има коалиции и стратегии, но те да са чисто морално и спортсменски издържани. А такива подмолни игри, тихи войни, на мен не ми харесват, защото не са честни според мен. Поне сега ще преминем в племето на лечителите. Племето на лечителите поне се знае, че има коалиции.
наясно са си, то си личи по гласовете, дори и Моника да не го беше казвала, то си е абсолютно ясно, но и там има, нали, имам коментар, който ще преминем след малко. За мен, за племето на завоевателите е плюс, че Гери си тръгна и сега следващите са Тянко и Александра. Първо Александра, понеже в Тянко има потенциал, но просто трябва на определен компонент да го развие. И последното племе, което ще обсъдя, е това на лечителите. Там има две явни коалиции, мъжка и женска, с плаващи мъжки звена. Иван като капитан, за мен меко казано се изложи. Много пренавит и той, малко като Ръждавичка и Гордиенко, но нали, в мъжки варианти, по-така нацупен, като нещо не му е наред, той се нацупва и той почва да обвинява другите, което не приляга на един мъж, макар и по-малък от, мисля, че всички мъже там, ако не, даже и жени. Един от най-малките е там. И единствено тази, която е по-малка от него, Моника, му се връзва на къла. И той е бушон и на жените, бушон и на мъжете. Според мен той не трябва да е в игрите. Не е за там. Чисто ментално и чисто и игрово. Но двете коалиции така доста интересно приплитат, защото на мен са ми интересни, понеже в коалициите участват доста интелигентни хора, личи си, не са някакви прости да дигат скандали, но и най-ме кефи, че според мен, въпреки мръсното, което ще се направят, тези хора като излязат от Игри на волята ще могат да седнат на една маса и да си стиснат ръцете, защото всичко това, което правят и всички го осъзнават, че това е игра. Защото много пъти се случва в тези предавания нещата да се приемат твърде лично и твърде, нали, на нож. И вече аз с този човек няма да се виждам, няма да контактувам. А според мен тези хора един ден като се съберат, ако се съберат, биха били, нали, нормално, файн, чил, с абсолютно всичко, което се е случвало. За мен в лечителите Моника е най-слабото звено и стратегически, и игрово. Ще видим какво ще се случи с нея другата седмица. И просто там лечителите според мен изкараха огромен късмет, че не са на елиминации. Заради това тяхно ходене на плажа, те доста се демотивираха, все по-малко ги показваха между другото на екран, понеже те явно милите не са правили кой знае какво и са правили едно и също. Но наистина доста измъчени изглеждаха и така. Също нещо, което ми направи доста така кофти впечатление е относно игрите и относно смените. Защо за Иван, мисля, че във втората номинационна битка за Иван имаше 4 минути наказание, което наистина забави, а не му предложиха смяна, както предложиха на всички останали след Иван. Това не беше справедливо. Друга несправедливост, макар и към Наталия, на която даже мога да кажа, че симпатизирам, Наталия трябваше по регламент да отиде в блатото. Миналата седмица защо Данчо отиде в блатото, а Наталия сега се върна с 50 гроша. Нищо, че Наталия може да стане и първа в битката, ако Теодора, което също коментирам като доста детинско и неспортсменско поведение от страна на човек спортист, баскетбол ли беше тренирала, нещо такова, доста не е окей поведение за момиче спортист към поне жена, която може да е майка, даже и баба не, но може да е майка с абсолютно, тя е сигурна колкото майка е, което не е добре. И както казах, аз въпреки игрите, въпреки стратегиите е важно, нали, да си чист пред себе си, пред съвестта си, морално и да си спортсмен в тази игра, понеже
леко загатване за епизода от другата седмица. Играта доста прецаква самите участници. Ще говоря дълго и широко там за игрите. Но така тези смени, регламента за смените не е точен и ясен и разграничен. И това се проличава в игрите. Защо на Иван дадоха наказание? Защо не му дадоха да смени? На всички други дадоха смяна, на Иван не дадоха смяна. Затова искаха нарочно да забавят племето на лечителите, защото продукцията така може да манипулира играта. Защо на Иван му дадоха 4 минути? Също много кофти, че много калпави игрите тази година. Ето там на териториалната битка имаше едно нещо с един двигател, дето се върти, то падна двигателя и спря да се върти. Един така по-тежък, по-висок човек се качва на една тръба, тя се изкривява. Това беше нечовешко изпитание с тия тръби и с това колело. Не случайно мъже да не могат да го минат. Това всички да изпитват трудности с него, това не е окей. Също като игри, вече всяка година. Тази година им направих комплимент, че не са взели толкова много спортисти активни по професия, нали, бодибилдъри, спортисти, а са взели обикновени, по-обикновени хора, обаче игрите са ги направили като за адски спортисти, което не е окей, както нали, ще коментирам в другото видео, доста се изпоконтузиха. Дълго и широко ще обяснявам за тези контузии, за мнението ми като цяло, но наистина, въпреки че те всички казват много слаби участници този сезон, аз пък не смятам така. За мен тези участници са реални хора, повечето са с професии и нали, именно аз такива игри на волята искам да гледам. Искам да гледам игри на волята с обикновени хора. Не искам да гледам игри на волята само пъкано с спортисти. Аз много ме кефеше образа на Мартин Ергена в неговия игри на волята, понеже той бъкел няма нищо общо с спортист. Но ето, че се справи. Да, леко с хитрост, така нататък, но се справи. И аз такива хора с професии, които не че нямат нищо общо с спорт, но спорта им е хоби и така нататък, не се занимават професионално с спорт. Аз такива хора предпочитам да гледам в игри на волята. Обикновени, нормални хора. Защото тези хора, бодибилдъри, спортисти, те не са обикновени хора. Те са ежедневни машини. Те всеки ден спортуват, всеки ден тренират. И това е мнението ми, нали, за участниците, понеже аз чета доста и във Фейсбук коментари, за да си изградя мнение, какво е мнението на хората, и така те са доста скептични към този сезон, както и навсякъде те са доста скептични към коалиции, към стратегии, но много харесват предаването Traitors. Доста хора харесват предаването Traitors, никой не го е оплюл, как не ги е срам, така да правят, да шушнат, да правят стратегии, а в другите игри стратегиите са нещо лошо. Двойни стандарти, типично за нас. И така, с това приключваме видеото. Стана малко по-дълго от обикновено, но поне си казах абсолютно всичко. Извинявам се, че го качвам така толкова късно през седмицата. Надявам се да не се повтори и да очаквате ново такова видео в понеделник. А през уикенда се надявам да кача и един от многото влогове, които в момента подготвям. Цели 4 влога подготвям в момента за вас. И много бих искала да ми коментирате кое предаване гледате, кое предаване ви харесва, кое не ви харесва, кое искате да коментирате повече, да коментирам повече, кое предаване искате да коментирам повече, кое е по-малко и като цяло вашето мнение за което и да е от предаванията. Много бих се радвала да има дискусия в коментарите. И благодаря ви, ако сте стигнали до тук, благодаря ви, че изгледахте видеото до край. Очаквайте новия епизод с идването на новата седмица и чао за сега. Абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката и благодаря ви за вниманието. Хайде, чин-чин!